Не става, не се побираме в Солус. Ще разиеме още един. Цялото там ме чака Тото, поемаме на раменете, оттам с пирамида, правиме 5-6 човека колона нагоре, което ще видите за първи път в света. Бате, това ще го напълним с подкаст. Вие луди ли сте, Копеле? Стори, ето това искам да говорим там, човек. Това сте, не, ще направим едно хубаво, скучно предаване. Се притеснявай. Ето макелъж, бе. Ела, малко сива тук, продири. 6.20. Па. Какво ще кажеш за новата вода на баша? Право баш, че е много хубава вода. Зели сме. Зели сме. И ние сме зели. Друго взел ли си, като си взел наргиле? Имам за общо. Друго взел ли си, като си взел? Всичко съм взел. Що да имам нищо? Всичко съм взел. Кабели има ли? Кабели? Надявам се да стигнат кабелите между другото. Това държиш така, като си удолет. Знаеш кога, лапта който? О, Коста! Не става, не се побираме в автобус. Ще разиеме още един. Това беше нещо неочаквано, ако трябва да сме честни всички, които сме се събрали тук. Никой не очакваше, че толкова техника няма да се фане в такъв бус. Кой да очаква? Не. Кой да го очаква това нещо? Затова най-вероятно Симеон ще тръгне с нашата буска на скандал с останалите... Цялости. Къска? Симов! Симо ще тръгне. Симония ден отиваме в... Мони! Къде бехме? Къде ще става фабрика? За захар. Така, захарни заводи. Горна Оряховица. Отиваме в Горна Оряховица. И това си е Мончо. Обаче Мончо вари ракия. И разправа на тази от шефката там на захарни заводи. Вика, я моля, взема, вика, така малко захар за ракията. Останал ли я, вика, един силус? Останал ли един силус? Ние сме такива Мончо, ще го с жената, обаче той Мончо пази навсекъде приличие. Отиваме там, тя идва на прозореца, сваля се прозореца, аз едвам тогава, едвам се задържах да се не засмея, сваля се прозореца, тя казва, здравей Симо. И аз такъв, Симо? О, пред нас Мончо? Там Симо. А, добре, и Симо вика, Симо. И Симо вика, здравей. Много си яковата баничка, понеделник сутрин свежичка. Но съвсем друг левел е Милинка от петък. Милинка от петък. Носят се легенди, че целият бус само мене чака. Айде, бе, пак ли сте, бе? Пак ли сте, бе? Айде, бе, Симо! Айде, бе! Айде, бе! Браво, стигна! Браво! Виж, ей, затвори, брат. Отворете на стълбичка. Кое? Специално издание. Ай, добър ден. Добре. Айде, оставам те, другарю. Здравейте, аз съм Тото, а това е При Тото. Малко студио с 3 бара, малък екип, но много спотен. А това, кое държи в ръцете си, е не само уиски. Знаете ли, че Тюламор е малък град в Ирландия с едва 15 000 жители, където инфлуенсър е този, който черпи. Това е Хаджи. Виж колко е ентусиазиран. Хаджи! На здраве! При Тото предпочитаме среща на бара, отколкото среща в чата. Точно така е в Тюламор. А, ето го и втория бар. Тото, едно шапче? Да, разбира се. Айде. На здраве! В Тюламор ценят мекото уиски и топата прегръдка. Приличаме си. Така де, мога да ви обяснявам още много по какво си приличаме с Тюламор. Но предполагам, че и вие сте така. И вие си приличате с тях. Затова убедете се сами. Сега, на здраве от мен и от моите гости. Ай. Там, а обаче замържи отдолу номера. Тъмън с госта говорех. Е, пристигнаме Варна. Да е завладена. Днес ще бъде много яко. Много, много, много яко. Юк! О, море! А този... Бате, това ще го напълним с подкаст. Вие луди ли сте, бе, Копеле? Подкастите, местото им е помазите, бе. На вашите подкасти е помазите. Ми кажеш колко напред искаш да е сет. Тук имаш възможност. Напред имаш възможност назад. Стане звука тука.
То ще стане, подготвени сме, въпросът е да не вали. Само това ме притеснява мене. Не сте ли удар първо? Кой ще ти дойде на подкаст на открито на Waterproof колони да слуша? Трябва да не вали, това е. Слушалки. Ами го стримнем онлайн, нали? Имаме 2000 слушалки. Не. Крана. Тук стоим крана, от тази гледна точка. Отиди зад твърдето. Фу. Чу. Давай! Кой ма сбра с тия? Кой ма сбра с тия? Аз съм мъкнач. Само аз носа, брач. Всички други си почиват. Само ако бях. Не, не прави ли ти впечатление? Само аз нося, брат, тази продукция. Едните пият кафе и там. Другите пият кафе и там. А Мончо, извинявайте, не е Мончо. Това е Симеон. Симо, както е известен от днес. Той пие ракия и там. Пак аз нося, вие. Пак аз. Какво случи в момента да направя една равносметка? Любо. Прави ти впечатление, че само аз нося. Този не, той пише кафе и там. То на група. И много го боли крака и газа. Оре, бебе! Само аз работя тук, Magikar! Симо, а Симо някой знае ли къде е? Обаче тук е по-опасно, отколкото от стъби. Казва ли това от душа? Аре, давай! Това не е ли от крана? Ама... Не мога аз, като вие ли спирам да работя просто. Но всъщност хората не знаят, че всъщност ние вършим много работа, която ти не снимаш. Демек за 12 минути документари и 12 часа работен ден, пред сметката. Пак ли е само тебе ще има в документа? Аз какво да го направя, че досажда? Но той те харесва. Знам, и аз го харесвам. Това ли? Това три ли? Това три ли? Завиждам. Добре. Ме аз си го харесвам, Стефчо. Виж каква хубава смивка има. Защо ни екран? За разнообразие. Е, те да има за спорт. Отиваме да вземе удължители. Чакай, отиваме да вземе удължители, тъй като се оказа, че не може да слагаме удължители по зеленината на летния театър. Как се казва железарията, знаеш? Конрад. Конрад? А! Поздрави, не е му Конрад. Тогава. Не го ли? Не. Не. Пълните ли? Какво? Фурнети. Любими на всеки. Значи тук долу са 1700 места. 1700 места имате подадени само долу. И отдел 200-300 горе. В момента върви. Така ли? Да. Аз не ги гледам в момента. Да, да, затова аз казвам, това са много хора, които ние не можем да ги пропуснем да влязат само да, за 15 минути. Просто не е възможно. Моите хора са ненормални. Иво, стига се чеша, бе. Що си две фурнети и търса? Първата съблекална в лево. Фурнети. Имаме фурнети, братко, знаеш колко много. Прекрасно партньорство имаме с тях. Отзад има фурнети за всички. Има сладки, солени, подвикев за мене, за госта, за всичко. Имам страхотни партньори в това, брат. Некои ми викат, е, спенсери. Не, аз имам партньори. Тила Моро, брат, те са ми партньори. С мен са в това нещо, имат тази визия и те. Извиш, имат тази визия. И го пращат в Ирландия да го видят. И ми пишат от централата на Тиломор. И се кефат от Ирландия. Сега идва шефа на Тиломор баш. Иска да се запознае с мен. Значи представи си това дали е спонсорство, брат, или е партньорство. Фурнети, тия, Мол Плаза. Тия хора, те са партньори. Те не са
някакви спонсорчета. Това са нашите партньори. Наистина имат отношение към всичко, което правим. Това са подаръци за хората. Майко мила, майко мила. Що си ма родила и на смет фърлила. Много яко. Ще стане страхотно. Ще се забавляваме, ще забавляваме хората. Най-важната част е да забавляваме хората. Гостът днес знае как да го правим много добре. Аз трябва само да съм тук. Това е всичко. И когато, не знам дали го виждате през камерата 20 вижда, но когато го видите на живо, мащаба е... Не, че е нереално. Ние сме имали много по-големи концерти и неща с скандал. Но някакси там е нормално. Все пак правим изкуство, което се гледа от хора на живо. Това е идеята. А в случая... е подкаст. Але, Вико! Абе, вижда ли се екрана? Ако не върви добре предаването, Пепо е взел един диск Ghostbusters. Пускате Ghostbusters и почваме лятно кино. Лятно кино. Това е. Ghostbusters по тебе нас винаги си носи това. Ето, ако не върви добре предаването, пускаме Джони Деп. И без това... Сипваме по едно уиски, така ли? Ро, е тук на 10 км. Да. И това ползах ли? Имбирио. Стой. А, това е... Имаш 2 минути да направиш... Да. Да ги пробвам, но Ани ми се скара. Ти не говори глупости, че ще ти сложа една лепенка на устата. Не говори глупости. Значи... Тогава хептем няма да мога да ям. Какво става, Стефо? Ще изчакам да преглътнеш, няма фурнетите. Вкусни ли сте фурнети? Опа. Това са фурнети. Но сме лека носталгия, защото пред училище имах фурнети и всяко между час си бяхме там. Аз не съм имал собствени фурнети за разлика от тебе. Ти си имал бутка пред училището ти. Но... Като се прибирах към Кюстендил, на гарата, дето си фащах автобуса, имаше... И ще взимах да ги пробвам. Цак-цак. I won't lie to you. Я да видя познати хора. Тофо слайна си селфи. Да, взимаш си следващи. Нагласиш си микрофона, като ти е кем. Добре. Куна ти за бе? Дъждовен подкаст. Не бе, абе, краси, пърти на стата, бе, момче. В момента гледате сцената отзад, което не е лицеприятно, но отпред е много красиво. Отзад е декор. Много неща в тия неща отзад изглеждат бутафорни, но отпред изглеждат много приятно. Изглеждат приятно, защото водещия е много приятен и много мой човек, много интелигентен, красив, обаятелен и талантлив. Много малко хора имат такива качества. Йонката е мой брат. Тото, извинявам се. Знам като Йони. Стълбата, оттам излизам. Вижте, сега за първи път ще излезна по стълбата с тройно салто на сцената. С тройно салто, оттам ме чака Тото. Поемаме ме раменете. Оттам с пирамида правиме 5-6 човека колона нагоре, което ще го видите за първи път в света. 6 човека колона с операторите и организаторите. А много ми е приятно. Кражба, да не може и това е. Това е хубавото, че това, което ви казвам, няма да ви свърши никаква работа. Тук сме с редакторката, която е много притеснена и има за какво, защото има много така редакторски намеси. Тя е, ако някъде забиеме в някоя глупост, тя ще уреже тия неща, за да не се излагаме толкова много. Виждате, че има решетки. Държат ни като лъвове, да не мога да нападнеме хората да ги изведеме. Пълността е от природата. Това не сме поръчи. Всъщност това на Тото, това му беше лятната градина във Варна, хола. Вижте там хола, но само това остана. И той е дари на общината и сега вече е летен театър. Сега е празно. Нали? Вижте, няма никакъв интерес. Ето може да снимате. Мижев. Може да снимате, вижте, мижев интерес. Снимайте, има майка му на Тото. И Тото. Това е. Рода. Пълни залите с роднини. Пълни залите с роднини. Ето майка му е тука, брат му е тука. Достатъчно за едно хубаво представление. Ами направихме 20 минути.
Ай, тук не мога да мина, бе. Това значи съм грешен. Вие видяхте по-интересното. По-интересното го видяхте преди да почнем. И мислиме днеска да направим нещо скучно, защото много е весело да е весело. Трябва хора да е скучно, хората да се замислят. А те като се смеят, не могат да се замислят за проблеми и за такива неща. Ние ще ги накараме да се замислят. Тук е като в нашото шоу, нито вода, нищо няма. Посрещат гостите без вода. Тази шапка за клоти. Какво слушаш на нея? Радио Веселина. Добре. Слагаш си и гледаш в филма. Какво дават? Меди? Азис. Сега да си тук. Пистолет. Азис и Меди. Хубава песен. Ще пееш днес? Не, ще пея други. Днес на Камеля няма ли? О, бебе, бебе, ти не трябва да си пом, бе. Не, не е това. Не, не, не. Значи няма. А Неля? На Персова? Не. Пея само... мъжки чао изпълнители. Галин? Не. Ще чуеш. Али ти рубина твоя? Че чакам и разказа как е написана. Жена му се скарала на децата, че не си лягат. И им казала, нали, bad night, late night leads to bad habits. И той го направил на песен за жени, с които се напива. Доста креативно би казал, но не смятам, че това е добрите песни на вечера. Много ми е добре, нежа. Коя ти харесва най-ширно? Castle on the Hill. I'm on my way. Много по-яки човек, по-бездействаща. Народните песни на Ed Sheeran са ти по-любими от хитовите му такива. Да, а на теб? Ми тия по-ме кефа. Краси вика да пока на ванката. Да. Той какво ще кажа? Дай го тука. Е, това ми каза на мене. Какво да пябе? Това на една лодка ще ще получи инфаркт. Викам, ще купа една въдица. Фанатите, така си хвърлил твоята въдица? Не, на един развъдник и кръв в наша рана и той е някакъв телескоп и половината язовир. Той отиде, обиколи язовир. Викам, ще умре за една въдица, ще взема една въдица. Май, бе го тука. Истории. Ето това искам да говорим там, човек. Ако се сетим. Ако не, ще направим едно хубаво скучно предаване. Се притеснявай. Ти поискаш всичко да... То трябва да има едно скучно, две весели, едно скучно. Иначе да е интересно. Скучно. Да? Питали го за времето некъде. Какво ще бъде времето? И той се изнерви и каза, излиза на балкона и виж какво ще е времето. И това си ноптик ли е? И гониш хората, бе. Излиза на балкона и виж. Просто хващам кофата отзад и не ми харесва. Лепа лошо. Тото трябваше излезем преди половин час, това момче направи концерт. Излезе цялото време. По-добре. Не, направо излези, кажи, това ми е госта. Това ми беше гост. Ареса ли ви за... Чао. Пред екрана ни между екрана. Да не се спъна в екрана. Е, това е това много хубаво. Това е момент. Да. Много мисли. Да. Никва тръпка. Имаме ли време? Те неговите, неговото интро е по 15 минути. Хайде! Аз мисля, че 2-3 минути. И да седна някъде тогава. Не си много съвсем скоро. Сега искам да ви покажем, не знам къде е това нещо. Едни наши приятели тук от Варна има един страхотен режисьор, каза се Павлин Баш Моушън. Той е приготвил...
Той е приготвил за вас едно скромно шоу с дронове, дрон шоу още така наречено. Благодаря ви, за нас беше удоволствие. До нови срещи! Приключи при Тото Мега във Варна. Беше невероятно. Очаквам да ви видя в Перник на 14-ти и в Пловдив на 16-ти. В Пловдив мисля, че е sold out, така че който взел, взел. Гостите ще бъдат невероятни. Обещавам ви, виждате как започваме и ви обещавам, че няма да свалим нивото. Нищо няма да стане. Аз си тръгвам. Имаме проблем. Нищо не е смешно. Ама какво става? Трябва да преместиме концерта. Няма да бъдем в лятното кино. Тук ще бъдем. Не, по-добре да го имаме, за да имаме нещо за YouTube, разбираш? Ще играем днеска план Б.